Белим морковите па. Мамо, Ти ще белиш ли? да. Белим и настъргваме наситно 2 морковчета. Нещо друго. В купа отделяме един белтък, а жълтъка ще оставим за намазване. Добавяме към него 100 мл олио, около 200 г кисело мляко. Тук камерата падна и не можа да се снима, но слагаме един бак пулвер, сол на вкус и 3 чайни чаши брашно. Разбъркваме хубаво сместа и месим пухкаво тесто. Правим малки топчета, големи колкото орех, които редим в тавичка, покрита върху хартия за печене. В жълтъка, който отделихме в началото, слагаме мъничко прясно мляко и мажем всички топченца. След като сме намазали с жълтъка, печем на 180 градуса до готовност. Питките стават много мекички и пухкави, ще си оближете кръстите.